Сигурен съм, че поне веднъж ви се налагало да преработите аудио или видеофайл. Докато го правите, преминавате през много процеси, като да срежете картината на няколко части, които после да премонтирате. А ако искате към видеото да добавите и изображения, задачата става още по-сложна и предполага по-сложен софтуер за обработка. Да, ама не! Ние от Натисния в едно открихме упростена и удобна платформа, с която безплатно и неограничено можете да редактирате изображения, звук и видео. Казва се Trim Video Online и днес ще разберете как да работите с нея. Ще ви покажем и някои по-скромни нейни алтернативи от мрежата. Не смейте канала, защото започваме! Trim Video Online е мултифункционална платформа, която ще намерите и като добавка за Chrome. Тя е с много упростен интерфейс и предоставя бърз начин за изрязване на видеоклипове, без да е необходимо да инсталирате сложни програми. Предимството на платформата пред други, които може да намерите онлайн, е, че се поддържа на 37 езика, сред които и български. Trim Video Online е онлайн платформа за редактиране на видео, аудио и изображения. Trim Video Online е платформа, която е предназначена за хора, които не са занимавали с видеообработка преди. Тя е много лесна, защото всяка следваща стъпка е описана в сайта. В началото Trim Video Online работи на английски език, но можем да превключим и на български, което също е една от най-важните функции на приложението. Предлагам ви да тествате Trim Video върху файл, който да свалите от мрежата. Какво ще кажете да го изтеглим заедно? Ще използваме безплатната програма за сваляне на видеа от всякакви платформи и сайтове, която се отличава с висока скорост. Spaced Download нямате ограничение в броя на теглянята, както и в големината на файла, който сте избрали. За да намерим Paste Download, трябва да влезем в Google, да напишем Paste Download и влизаме в сайта. От първия линк. Нещо, което виждаме най-отгоре в сайта, е полето, в което трябва да вземем линка от другия сайт, който искаме да изтеглим клипа и да вкараме в тази лента. Свалянето на видеото отнема известно време. След като видеото се обработи от линка, виждаме, че нещо, което ще свалим, е в HD качество, в MP4 формат и в не толкова голям размер. Сега кликваме бутона Свали и видеото започва да се сваля на нашия компютър. Ако си на компютър под macOS, трябва да се изтегли след като ви вкара в този сайт, да се изтегли отново вече на самия ви компютър. Вече имате видео, което да обработите. Да започнем с основните функции на Trim Video Online. Името означава изрязване на видео и точно тази функционалност е автоматично избрана за използване при влизане в платформата. Там се нарича подстригване. Вижте! Тук можем да изберем кое видео да вкараме в програмата от нашия компютър. Кликваме бутона Избери. Влизаме в компютъра си и си избираме последното видео, което сме свалили. То започва да се качва. След като клипът ни е качен, виждаме, че има една зелена линия. Тя представлява дължината на нашето видео. Също така можем да видим дължината от прозореца, в който ни се намира видеото. Двете ленти отстрани показват началото и края на нашето видео. Като това в момента е началото, а другата линия отдясно е нашия край. И виждаме, че колкото повече ги събираме, клипът ще става по-къс. Отдолу има времеви кутийки за часа, минутите и секундите и милисекундите дори. Ако искаме да съкратим нашето видео, освен линиите, може да използваме и тези кутийки, като всяко число, което напишем, за пример в момента имаме 15 минути и виждате как горе лентата зелената за времетраенето на нашето видео се намаля. Ако искаме да направим нашето видео 2 минути, например, оставяме минутите отдолу на 2 и намаляме всичко друго на 0 и ето така ще съкратим нашето видео до 2 минути. Може да го видите на самата лента колко по-кратко стана нашето видео. И сега единствено ни остана да кликнем на бутона подстригване и ни праща да изчакваме нашето видео. Виждаме, че колко бързо зареди. Само кликваме върху изтегли и чакаме да се зареди нашето видео и ще го имаме в съкратен вариант на 2 минути. Всяка функционалност в платформата е съпроводена от подробно описание как да работите с нея. Ще ви покажем следващата – завъртане на видео онлайн. С нея можете да променяте стандартното позициониране на клипа, а и може да го възпроизведете и наобратно, т.е. началото да стане край. Кликваме върху завъртане на видео онлайн и отново ни изпраща в прозорче, което трябва да си изберем видео от нашия компютър, което да завърти. Избираме го, кликваме на бутона Избери, кликваме на видеото, което искаме да изберем. Можем да изберем нашето видео, което сме изрязали току-що. Чакаме да зареди и виждаме по какъв начин иска да е завъртяно видеото. Имаме няколко опции за избор.
виждаме, че в момента видеото ни е на 0 градуса, като вземем чертичката и я скроваме надясно, виждаме, че може да се завърти на 90, на 180 и на 270 градуса, като добавяме функции за огледално хоризонтално, огледално вертикално и обратно възпроизвеждане. Аз ще избера моето видео да е на 90 градуса, кликвам върху бутона завъртане и чакаме видеото да се завърти. И виждаме, че отново доста бързо е готово. След като е готово завъртането, виждаме превю на нашето видео как се е получило и след това остава само да кликнем върху бутона и стигли. Ако на някой просто му потреба да обърне видео хоризонтално, това приложение върши чудесна работа. Платформата е добро решение за бърза обработка на материали за социалните мрежи или при спешни задачи, когато времето е от съществено значение. С нея можете да изрежете видеоклип от вашия компютър или от мобилното ви устройство и таблет. Освен да съкращавате клипове Trim Video Online, ви дава възможност да обедините няколко видеа в едно. Преди да преминем към обединяване на видео онлайн, трябва да имаме няколко видеа. Затова сега ще разделим нашето видео, което изтеглихме от сайта. Избираме се видео, което искаме да разделим. Аз ще използвам това, което изтеглихме. След като сме взели съкратения вариант на нашето видео, което е с дължина 2 минути, ще го разделя на две равни части, като можем да го направим от кутийките долу. Трябва да е една минута точно. И кликваме на бутона подстригване. Сега ще го изтеглим. Ако искаме да се върнем към същата функция, просто кликваме на изрежете друго видео. И сега ще изрежем другата половина на нашето видео. Сега, за да изтегнем втората част от видеото, кликваме върху горната кутийка и сега трябва да е на 1 минута, а долната на минута 59. И така ще изтеглим нашата втора половина. Кликваме върху подстригване, отново изтегляме. След като имаме двете видеа разделени, отиваме на следващата функция, която е обединяване на видео онлайн. Кликваме и сега избираме нашите две видеа. Първо ще изберем първата половина, която съм кръстил час 1 и втората половина, която съм кръстил час 2. Наименувал съм ги така, защото ако фанем едното и го плъзнем към другото, виждате, че час 2 отиде пред час 1 и може да направим обратното. Имаме ги двете и сега просто кликаме върху бутона обединяване. Чакаме да зареди. И сме готови. И отново имаме 2 минутен файл, който е обединен и без никакви пропуски. Можем да го изтеглим, а също така имаме и бутон за изтриване, който не сме използвали още. С платформата можете автоматично да коригирате цветовете на картината, ако сте забелязали несъвършенства в нея. Например, един кадър е по-светъл, друг по-тъмен, а сега имате възможност да ги сравните. А можете да селектирате и конкретни цветове, за да сравните параметрите. След като отново скролнем надолу, можем да преминем и към следващата опция, която е ремонт на видео. Кликваме и избираме видео отново, което сме изтеглили преди това. Като ремонт на видео представлява, ако има някакви пропуски в самото видео, програмата автоматично, без ние да се налага да се намесваме, разкрасява видеото и го поправя до някаква степен. След като зареди видеото, виждаме три варианта на възстановяване. Можем да изберем някой от тях. Като и трите варианта са добри, но са ни предложени опции, която най-много ни харесва на нас. Избираме първия вариант, чакаме да зареди и сега можем да видим какъв е първия вариант. След като е готово, можем да видим, ако нашето видео преди това е имало проблеми, сега няма да има никакви проблеми, защото самата апликация без наместа ни е направила корекции, които е сметнала за добре. Ако искаме да вземем определен цвят, отиваме на определена цвета на пиксела, избираме нашият файл, от който искаме да вземем цветът, избираме част от снимката с движение на мишката спрямо показаното отляво и пикселите и показания цвят, можем да изберем коя част от изображението ще вземем като цвят. В случая сме взели жълто. Това са параметрите му. Можем да видим текущата стойност, избраната стойност и да сравним двете стойности от двете страни. Естествено, че в мрежата можете да намерите много безплатни платформи или софтуери, с които да направите всичко показано до момента. Ето някои попадения. Aspouse е платформа за безплатно онлайн изрязване на видеофайл с забележително качество. Заложеният тайминг на изрязване на видеофайла е до милисекунди, а форматите, с които работи, са всички възможни, както и операционните системи,
Работи на Windows, Linux, Mac, Android и iOS. Всички файлове се обработват на серверите на разработчиците, което означава, че от вас не се изисква инсталиране на плагин или софтуер. Ако освен рязане на видео ви трябва и да слеете няколко клипа в един файл, то може да се доверите на Bandicoot. Това е безплатен софтуер, който трябва да инсталирате на устройството си. Bandicoot е за лично и некомерциално ползване. Ето защо, ако искате високоскоростно редактиране без воден знак и на повече от един компютър, то ще трябва да заплатите лиценз. Безплатната версия на програмата позволява на потребителите да направят всичко свързано с рязането и сливането на видеофайлове, да отрежат бързо части от видео с запазване на оригиналното качество, да го разделят на множество файлове или пък да слеят много клипове в един. Интересна функция е и извличането на аудио MP3 от видеофайл. Плюс на Trim Video Online е, че можете да обработвате файл директно в браузъра, без да го качвате на сървъри. Така трети страни няма достъп до информацията, която искате да редактирате. Продължаваме с обработката на сваления видеоклип. Този път ще ви покажем как да редактирате само аудиото. Ще извлечем аудио от видеофайл, като в случая ще влезем при извличане на аудио онлайн и ще изберем файлът, който ще използваме. Чакаме да зареди, при което имаме възможността да извлечем или аудио, или видео от даденият файл. В случая ние ще извлечем аудио в формат MP3, но има и други опции за аудиоформата. И тук ни дава визуализация на какво представлява аудиоформатът, който сме експортнали. Ние не сме проблем за Австрия. Изтегляме го. Следващата функция, която ще ви покажа, е изрязването на аудио онлайн. В случая избираме нашия файл. Чакаме да зареди. И когато е заредил, имаме възможност да изберем от кога до кога да изрежем аудиофайла си. Както и при видеото, тук започваме от дадени минути и секунди до и приключваме до дадени минути и секунди. В този случай ще го направим на половината. Отгоре имаме визуализация на какво представлява аудиофайлът ни и колко голяма част от него ще бъде изрязана. Натискаме подстригване, при което ни излиза друга визуализация на нашия аудиофайл и при натискането на изтегли, нашият файл се изтегля и е готов за използване. Ако искаме сега да изрежем и другата половина, се връщаме, при което избираме другата половина, само че от началото. Натискаме подстригване, теглим материала и сме готови да го използваме. Това беше важна стъпка, защото сега ще ви покажем как да обединим аудиото онлайн. И с двете отделни части, които сме разделили, ще ги обединим в една част. Като в случая взимаме едната и втората част, която сме разделили. Част 1 и част 2. Натискаме обединяване, при което нашият файл е вече готов и е цял. За да проверим, съпоставяме с половината, за да сме сигурни, че файлът се е съединил. На Австрия срещу присъединяването на България в Шенген. Така звучи нашият готов аудиофайл и вече е готов за изтегляне. Изтегляме го и сме готови да го ползваме. Сигурно ви се е случвало да запишете разговор или важна Zoom среща като аудиофайл, за да не ги забравите. Но когато ви потребват, нямате време да прослушате целия запис. Колко лесно щеше да бъде, ако той е под формата на текст, през който да хвърлите един поглед и да си спомните най-важните моменти. Сега ще ви покажем как го направите с Trim Video Online. Друга интересна функция на Trim Video Online е извличането на текст от видео и аудиофайлове. В случая избираме нашия файл. Чакаме да зареди. Хубаво да имате добра интернет връзка, за да ви зарежда по-бързо. И след като вече ни е заредил, ни излиза на екрана, изберете желаният език. В случая ние ще изберем българският. И когато натиснем екстракт, чакаме да зареди. Малко по-надолу в сайта ни показва интересни неща, като информация за това, че сайтът може да се използва за лекции в удобен формат и импортнатите видеа и аудиофайлове, които сте качили, се премахват след един час
след експортването му. Това е доста важно, за особено ако се притесняваме за данните, които сме качили в интернет. Тук можем да видим реплики на водещите в интервал от няколко секунди на ред по ред какво те са казали през цялото видео. Можем да извлечем текстът, когато отидем на копие. То вече е копирано и най-спокойно можем да го качим, да го пейснем в удобен за нас документ. Ще демонстрираме с Word, като в случая сме си направили един документ, поставяме го и сме готови. Колкото и да е добро приложението, при изваждането на информацията на текста се намират доста грешки, така че е хубаво да си ги преглеждате за всеки случай. Важно е да се отбележи, че няколко секунди след като се натиска копие, текстът вече изчезва и вече не може да го намерим в приложението. Ако избраното видео от нас е на български и искаме да го преведем на английски, то ще отнеме двойно повече време, защото първо ще го преведе на български и след това ще го генерира на английски. С малко повече търсене в интернет ще намерите онлайн платформи за транскрибиране на аудио или видеофайл. Вижте една от алтернативите. Една от предпочитаните платформи за извличане на текст от аудио или видеофайл е Транскриптор. Достъп до функционалностите има след влизане в нея с Google акаунт. Това е необходимо, защото с Транскриптор може да транскрибирате в текст всеки аудио или видеофайл, не само качен от вашето устройство, но и директно от вашето хранилище, без значение дали е Google Drive, Dropbox или OneDrive. Можете да превърнете в текст и видео от YouTube, само трябва да посочите адреса му. Чрез Google акаунта си имате достъп и до вашите срещи в Zoom, Microsoft Teams или Google Meet, т.е. можете да ги записвате, а след това да ги конвертирате в текст. Транскриптор различава въпросителните от съобщителните изречения по интонацията. Също така прави разлика и между отделните гласове. Транскриптор е чудесна онлайн платформа за конвертиране на аудио или видеофайл в текст, но има един основен недостатък. Безплатен е само тестовият период, който се измерва в дни, обем минути или мегабайти транскрибирани файлове. Няма да имате този проблем с Trim Video Online, защото тя няма такива ограничения. С нея можете да обработвате и изображения. Функциите, които можем да извършваме с изображенията, са премахване на фонът, редактиране на изображението към резолюция и обръщане на изображението. Изрязването на изображението представлява смаляване на картината по резолюция, широчина и височина. В случая избираме изрязване на изображение онлайн. Избираме нашият файл, нашето изображение. Натискаме изберете и в случая ни изкарва едно квадратче, което се разтяга и ни дава възможност да изберем коя част от изображението искаме да вземем. Като в случая отдолу ни показва нашите параметри, които сме взели, които можем и да променяме. Натискаме изрязване на изображението и след като сме изчакали, изображението ни вече е готово за тегляне. И както можем да забележим, снимката ни е значително по-малка. Ако ви се наложи да премахнете бързо всичко, което е зад персонажа или обекта, който е на преден план, използвайте функцията изрязване на фона от изображение. В случая избираме нашето изображение и натискаме премахване на фона. Чакаме да зареди. И виждаме, че изображението ни е готово и фонът отзад го няма. Дори при изображенията сайтът ни казва, че той разполага с бърза обработка, високо качество, сигурност и поверителност и е съвместим с различни формати. Това са форматите, които можем да използваме, за да работим с тях. Популярните формати като JPEG, PNG, PDF и така нататък. Понякога искате да редактирате или форматирате даден текст, но не може да го копирате. Това често се случва при PDF файлове или ако текстът е част от снимка. Stream Video Online можете да го направите, но има една важна особеност. Трябва да изберете в платформата езика, на който е текстът, който ще извличате.
т.е. ако тя не е на български, не може да разпознае текст на български език. Една от най-интересните функции е разпознаването на текст от изображение. Като в случая ще направим скриншот на всички тези опции, за да видим дали ще се получи. Натискаме на разпознаване на текст върху изображение. Избираме файлът, който сме направили. Избираме езикът, на който искаме да бъде преведен. В случая е български. Натискаме разпознава. Чакаме го. И забелязваме, че той е разпознал текстът от снимката, която сме качили. Защо това е възможно? TrimVideo Online има вграден OCR или така нареченото оптично разчитане на символи. Затова с платформата можете да изварите текст от сканирани страници или снимка. След това може да редактирате този текст с текстообработваща програма. На тези от вас, които често работят с PDF документи, препоръчваме платформата PDF 24 Tools. Тя съдържа безплатни PDF инструменти, насочени към конкретни проблеми. При необходимост от разпознаване на текст в документ, чрез OCR технологията и създаване на търсими PDF файлове, то може да използвате инструмента PDF OCR. Изберете файлове, чието текст искате да разпознаете, или ги пуснете директно в полето за файлове. Имате възможност да промените настройките и да стартирате OCR функцията и след няколко секунди можете да изтеглите новите си PDF файлове с възможност за търсене. Не е нужно да изтегляте или инсталирате софтуер. Приложението работи във вашия браузър, а разпознаването на текст се извършва на сървъри в облака на разработчика и следователно няма да консумира никакви ресурси от вашия компютър. С TrimVideo Online можете да направите бързи подобрения в изображенията, които обработвате. Имате възможност и да ги завъртите или преоразмерите. Вижте! Друга интересна опция на приложението е преоразмеряването на изображения. Избираме нашия файл. Пак ще използваме снимката на морето. Чакаме да зареди. И в случая можем да променим нашата резолюция. С стрелката отдолу можем да разширяваме или да намаляваме в зависимост от нашите предпочитания. Има няколко варианта на разширяване или намаляване на картината. Едното е пропорционално, другото е непропорционално, което е нестандартно, смисъл, което е нестандартно спрямо широчината и височината. Има само по ширина и само по височина. Ще увеличим снимката малко с 260%. Натискаме преоразмеряване. Чакаме. Отнема малко повече време. В зависимост от колко голяма искаме ли да я направим или колко малка искаме да я направим. И така изглежда изображението, когато сме го увеличили прекалено много. Както с видеото, така и с изображението, вие можете да подобрите качеството на самото изображение чрез подобрете изображението. Избираме нашата снимка и когато е заредила, избираме модел, по който да я промени спрямо показаните долу. В случая избираме Optimization, натискаме на подобрете, чакаме да зареди, може да отнеме повече време. И след като изображението ни вече е генерирано, даже ни дава пример да видим разликата между двете изображения, подобрената версия и оригинала. Можем да видим, че подобрената версия е много по-светла, отколкото оригиналната. Също така можем и да завъртим изображение, като избираме нашия файл и с стрелката избираме хоризонтално или вертикално да го обърнем. Като имаме възможност на 90 градуса, на 180 градуса и на 270 градуса. В случая ще го оставим на 180, което е наобратно. Натискаме завъртете. И когато е готов, виждаме, че изображението ни е наобратно. TrimVideo Online далеч не е единствената безплатна мултифункционална платформа за бърза обработка на изображения, звук и видео. В мрежата ще намерите и други с огромен инструментариум. Развихрете се!
Очакваме ви и следващата седмица по същото време в ефира на БНТ. Догонете технологиите с натисния F1 и на нашия YouTube канал. До скоро!